С какво се опасявате, че въпреки, че на тези избори за първ път бяха използвани преференциите, толкова малко хора се възползваха от тях? И защо в момента партиите, които са в парламента, както всичките настояваха за задължителното гласуване с цел да се намали корпоративния и контролиран вот, сега всички партии започнаха да показват различни посоки на мислене относно това, дали да се въведе, ако се въведе, какви ще са плюсовете за тях, какви ще са минусите. Благодаря. Първо, смятам, че една четвърт от избирателите да употребят преференция не е малко. И то за първи път, макар на предишни избори да има такава възможност на евроизбори. Това е постижение, би коментирала аз. На фона на това, че партиите играха срещу преференцията, че те не водеха кампания, в която да призовават избирателите да използват преференция. Това, че институциите не направиха, в частност ЦИК, достатъчно добра информационна кампания, даже тя ни оценява като много слаба. Това, че дори се наложи промяна в изборния кодекс, която да сложи кръгчета на място на квадратчетата, за да може по-лесно да достига инструкцията, не използвай кръгчетата. Тоест всички стратегии, институционални и политически, бяха насочени срещу използването на преференция. И въпреки това, това, че 26% от действителните гласове с преференция постижение, вие в тези справки може да видите колко от тези гласове са така наречените от 1 до 17, които повтарят, нали, феномена 15-15, но и оттам се вижда, че не е това случая. Тоест хората по някаква причина, по собствена воля, са употребили. Ако погледна тук, включително и резултатите на Атака, Волен Сидеров събира близо 13% преференции. Тоест, така или иначе, включително избирателите на Атака, въпреки че тя не е сред партиите, които може ли графиката за кои партии най-много потребяват преференция? Те бяха мисля, че реформаторски блок. Ето я. Ето я. Да, разбира се, реформаторския блок са другите рекордьори. Те са 58% от техните избиратели са гласували. Обаче е важно да се види, че има парламентарни партии, които това не е популярно. ДПС, например, 12% от действителните гласове са с преференция, а пък при Атака са 24%. Така че това не е никак малко. А ако ме питате какво правят политиците в момента и защо, какво беше? За задължителния вот, че първоначално, след като Сергей Станишев обяви, че... Няма какво да коментирам, това е... И аз сме от ден първи, когато започна да се коментира възможността да се прави референдум. Настояването, включително и на президента, и на опозиционните партии, че трябва да референдумът да е в един ден заедно с евроизборите. От едно да се вдигне активността, второ да се измерят резултатите от това допитване, това не стана. И оттам нататък, дори при събрана подписка, виждате, че онзи ден на решение, така или иначе няма в никаква посока. Така че няма какво коментирам. Очевидно е, че за мен няма да коментирам дали трябва да е задължително или не гласуването. Аз коментирам с това, че няма да се проведе референдум, който да вземе предвид решението на гражданите по отношение на това. Ясно е, че политиците се страхуват от такова решение, каквото и да било то. Става въпрос включително за електронно гласуване и използване на мажоритарен вот. И нещо да не пропусна да кажа, за нас една от най-добрите новини на тези избори, освен всички скандали, демаскиране и така нататък на феномени в българския политически живот, за които сме знаели, досещали сме се, но сме нямали така експлицитно данни, че съществуват, е резултата. Ние сме дали тази таблица. Окончателен брой гласове, получени от участниците в евроизборите. Подредили сме ги в нисходящ ред. И се вижда, че Коалиция националистически партии за България има 2499 гласа, което прави 0,1%. Най-агресивната кампания, най-ксенофобската, с рейтове
си спомняте в Троянския манастир и така нататък, е наказана от избирателите и те се намират на дъното от всички участници, включително и след независимите кандидати. Слаби са резултатите и на Атака, както знаете. Те са 2-3%, 2,96%, което също показва, че е агресивна ксенофобска кампания, не върши работа, както и това, че използването на руски в клиповете също не беше код, който да отключи подкрепа за някаква евразийска доктрина. Така че националистическите така наречени формации, които използват език на омразата, бяха наказани от избирателите и това е добра новина. Други въпроси? Ако няма друго,